Продължаваме с следващата тема днес. Всяка година, уважаеми зрители, в началото на август от цяла България и гости от чужбина, говорим за граждани, пловци, се впускат в борбата за призовете в най-старото пловно състезание у нас, а именно маратона Галата Варна. На 5 август тази година предстои 78-то издание на престижната надпревара, в която през годините са участвали ние от най-големите и доказани имена в родното маратонско плуване. Сред тях е и големия Добри Динев, в чиято памет вече две поредни години се връчва и купата за най-бързия варненец. И в тази годишното издание купата Добри Динев очаква своя нов притежател. Повече за предстоящата надпревара, за организацията, съпътстващите събития в 78-то издание на маратона, както и за подготовката за световното първенство по волейбол във Варна. Ще научим в следващите минути от предаването директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров. Добро утро, господин Димитров. Добро утро на вас, на вашите зрители. Радвам се, че ни гостувате отново. Предстои 78-то издание на маратона Галата Варна. Казахме най-старата плувна надпревара у нас, организирана и от общината, военноморските сили и плувен спортен клуб Черноморе. Как върви организацията и подготовката? Ами това е най-старото плувно състезание, както казахте. Има опит. Състезанието ще се проведе отново на 5 август. Ще стартират, както обикновено, от нос Галата. В 9:30 ще бъде обявен старта. Записванията са удължени до 8:30 сутринта. Трябва да минат задължително през медицински преглед всички участници. Най-младите участници ще бъдат 2006 година. Това означава 12 годишни. 4500 метра е разстоянието. Финишират на втора буна. Най-първия варненец, който пристигне, както казахте, ще получи приза, който се връчва за трета година на големия варненски маратонец Добри Динев, който има, както знаем, 6 рекорда за книгата на Гинес. Това е един достоен варненец, който, слава Богу, с неговите родители, това е инициатива, не неговите родители, с неговите родственици, направихме, подехме тази инициатива пред две години за тази купа да се връчи на най-добрия пловец варненец. Емблематична. Той голяма част от живота му минава в Канада, но е човек, който е направил много за маратонското плуване. Аз си спомням дори така последните години от живота си, той дори участваше тук на маратона Галата Варна. А пък и негови роднини също, ако не се лъжа. Негови роднини, аз познавам, да. Познавам племенниците му и сина му, така че имаме контакт с тях. Правим за по-малките участници. Предния ден правим на 4 август 1000 по 1000, който за втора поредна година провеждаме. Това 1000 човека, които ще преплуват 1000 метра. Няма състезателен ефект. Идеята е това да бъде като подгряващо и подготовка за маратона Галата Варна и да се включат естествено по-малките участници. Гледаме да направим един хубав масов старт. Естествено благодарим и на военноморските сили, без които няма как нито 1000 по 1000 да се случи, нито маратона Галата Варна. Наистина е много голямо тяхното съдействие. Това е традиционно събитие, което те продължават да подкрепят. Благодарим и на морска администрация, на гранична полиция, на БЧК, всички просто и на общинска полиция, естествено, които обезопасяват трасето. Мисля, че е много, много сериозна организация, която е много желана. Надяваме се времето, естествено, да е добро. Вижда, преди две години времето беше малко, говоря чисто от морска гледна точка, бяха много притеснени както организаторите, така и участниците, но слава Богу, няма инциденти. Просто за мен е специално като човек от община Варна, който подкрепя това мероприятие, като граждане на Варна, това е мероприятие, ако приключи безаварийно, е едно успешно проведено мероприятие. И да, самото състезание се е доказало през годините, винаги организацията е била желязна, поне така по мои лични наблюдения. Контролното време какво ще бъде? 90 минути. 90 минути. Да, 90 минути е контролното време, което финишира в тези 90 минути, се взема ранкинга, така че... Да. Къде и кога могат да се записат участниците? Могат ли предварително ли става или в деня пак ще бъде? Също могат да се записват. До 8:30 сутринта ще върви записването за участниците до последно. Да. До 8:30. Идеята е този маратон да е масов. В принцип на всеки маратон, плувен,
лекоатлетически всеки маратон, идеята му да е масов. Така че затова правим възможно до последния момент да върви записването. Миналата година мисля, че бяха около 330 участника. Тази година надяваме се. Всяка година са с малко повече. Да, имате точно това. Ще да кажа, че има такава тенденция да се увеличава. Да, всяка година са с малко повече. 10-20 човека повече и повече, което е супер. И август месец все пак е пика на сезона, на летния сезон. Правим реклама и по комплексите туристическите. Надяваме се да се включат повече хора. Да. Дано наистина и може би да се надяваме така купата за най-бързия варненец, всъщност той да бъде и победител в маратона. Най-накрая да имаме победител варненец. От Варна надяваме се, да. Надяваме се наистина пубните клубове. Наградния фонд, какъв ще бъде размера тази година и като цяло какви награди очакват участниците, освен казах пъти добри дина? Наградния фонд е както всяка година 6800 лева, които ще бъдат разпределени. Според мен основното тук не е наградния фонд. Наградния фонд е това, което с него искаме по някакъв начин да привлечем повече участници. Важното е масовостта и това с наистина скупата на Добри Динев е една много добра идея и инициатива, която трябва да продължи. Все пак това е най-стария маратон плувен. Мисля, че трябва да си го направим една хубава реклама, която естествено я правим може би вече от 2 месеца. Записванията вървят добре, не мога точно да кажа, тъй като говорихме с клуба, не мога точно да кажа, но също са на същото мнение, че очакват повече участници да има и тази година. Тази година чуждестранни участници, то традиционно всяка година. Участници, да. Ако не се лъжи от Швейцария, имаше преди години, от Украина пловци. Имаше миналото година, имаше от 6-7 държави участници. Така че надяваме се, правим в комплексите, има реклама. Да, можем да го причислим вече към международните прояви. Така да разделим всъщност разговора на две, господин Димитров. Казахме, че ще поговорим за предстоящото световно първенство по волейбол. Малко повече от месец остава до мундиала. Как върви подготовката? Както знаем, всъщност във Варна се изиграят най-много мачове. Да, във Варна се изиграят най-много мачове. 21 срещи ще има. Започва на 9 септември в Двореца на културата и спорта. Много голям форум. Световно първенство, просто това също трябва да използваме. Много голяма реклама това за градение, естествено. Чисто организационно се забавихме малко с самите визи, които трябваше да бъдат за световното първенство, защото административно всяко нещо абсолютно се съгласува с Международната федерация. От нас минава към Българска федерация по волейбол, от там към Международната. Чакаме съгласуване да се върне при нас, да го одобрят. Даваме размери индивидуално абсолютно за всяка рекламна площ, колко, как те ни изготвят визи, как да представлява. Започваме вече рекламната кампания, ще има визи из цяла Варна. Световното първенство е много голям форум. Трябва да рекламираме града с това. Точно нещо. Точно в този ред, наистина, закъсня ли сякаш малко, господин Димитров, тази? Да, както казах, наистина закъсня, но просто чисто административно. Ние сме в комуникация от февруари месец с Федерацията по волейбол. Очакваме визи. Всичко, което сме те са поискали от община Варна, ние сме им предоставили като размерите, които трябва да сложим. Може би комуникацията с Международната федерация е по-бавна, наистина голям форум и всяко нещо се съгласува. Но така или иначе, сега ще гледаме ударно в последните дни да направим една хубава ударна кампания. Все пак има повече от месец до световното първенство, така че ще гледаме да компенсираме, естествено и чрез вас, разбира се, ще се надяваме много. И ще съдействаме. Най-много мачове във Варна, все пак и българските национали ще играят тук. Да, българските национали. Паралелно с това, 2 дни преди това правим традиционен плажен турнир по волейбол, който в един момент се получи, че е най-големия плажен турнир в България. Държавното първенство няма толкова отбори. 44 двойки се включиха миналата година. Правим го, за да може де-факто е леко и да разширим туристическия сезон, да дойдат хора паралелно за световното първенство и двете мероприятия ги рекламираме. Това е с плажния волейбол като съпътстващо към световното първенство. Така ще бъде и под града и публиката в Франция. Естествено, да. На плажния волейбол, между другото, както знаете, олимпийски спорт. Да. И във Варна, слава Богу, има
много хора, които се занимават любителски, масово говоря. Така че това е един от по-скоро плажния от масовите спортове. На Южния плаж, в Аспарухово на игрището, искам да кажа, че постоянно има хора, които играят денонощно. Ако има осветление на Южния плаж, съм сигурен, че се играе до ранните часове. Да. И да си пожелаем един истински празник с предстоящото световно първенство, а пък и, както казахте, те така туризма и спорта винаги си вървят ръка за ръка. Това пък ще помогне и на туризма, наистина, защото много хора, фенове, ще дойдат тук, за да гледат. Разбира се, много голяма реклама е това за града ни. Много голяма реклама, за което сме благодарни, естествено, при този премиер, който има уникално отношение към спорта, към спортната инфраструктура, която се прави. Просто в три световни първенства има, които се провеждат тази година в България. Художествена гимнастика, гребане в Пловдив, световното първенство във Варна по волейбол. Просто това са много голяма реклама за държавата и за града ни. Големи събития като световното по волейбол и маратона също доказват за пореден път, че Варна е един от най-големите спортни центрове у нас. Вече и в Европа, не закъснява признанието, спечелената титла Европейски град на спорта. Всъщност при предното ви гостуване говорихме по тази тема, но тъй, когато е хубава темата, никога не можем да се изчерпаме. Какво можем да кажем? Нещо ново има ли около? Ами, има ново, да. Има ново в почти във всички сфери. Има ново на спорта. Говоря, почти всички спортове във връзка с тази титла. Имаше лавинообразно обаждания от страна на клубове, на федерации, които естествено искат да използват и те тази титула по някакъв начин, който има добри идеи, да ги реализира. Смятаме с националната студентска универсиада, която се провежда веднага след като завърши Варненската студентска универсиада, имат желание да я проведат на територията на Варна. Имаме европейски първенства и една изненада, която надяваме се да я обявим, може би, октомври месец за до година, живот и здраве. Очакваме, нека да сме сигурни на 100%, за да мога да обявим наистина много международни турнири и състезания ще има до година. Така че трябва да използваме максимално тази титла, която ни я дадаха. На 4 декември ще я получи кмета господин Портник в Брюксел. Ще бъде връчена на официалната церемония. И общо взето, ние като един добър, както казахте, спортен град, ще гледаме до година да заложим и на спортната инфраструктура. Тази година, може би, заради булеварда, просто наистина много голям инфраструктурен проект за мащабите не само на общината, ами на държавата ни. Така че, надяваме се до година наистина да се похвалим с нещо реално, инфраструктурно и като спортно събитие. Какво всъщност, сега схванахме темата за спортната инфраструктура, кое е най-така належащо да се направи, да се промени? Ами, на базата на това, което аз виждам и имам като наблюдение и статистика, може би имаме нужда от алтернативна зала за бадминтон, за тенис на маса. Другото, което може би имаме нужда, е също така басейн, който не е задължително да е с олимпийски размери, но мисля, че имаме нужда от басейн, също така от футболни терени. Има много голяма нужда. Това е все пак е най-масовия спорт. И имаме нужда от тях във всички райони на Варна. Това, което направихме с училищата, беше добро, но това е само едно начало и една заявка, че искаме да направим всъщност общо взето да оправим цялата спортна инфраструктура за подрастващи. Защото това е нещото, където трябва да се работи и където аз съм го приел с колегите от дирекцията като приоритет. Подрастващите и до година живот и здраве се надяваме естествено. Това пак трябва да бъде подкрепено от общинските съветници, разбира се, в бюджета да бъдат заложени средства за инфраструктура. Много разчитаме на това. А и младите са бъдещето. Естествено, а пък когато спортуваш в продължение на няколко години, в един момент ти започваш да си го търсиш и да го искаш, така че всяко свободно време, освен компютъра, мога да избягаш и да се изплатиш.
Да, какво да очакват варненци от спортния календар през август, господин Димитров, тъй като и нашето предаване сега ще бъде в почивка август месец. Те сега колегите от спортните новини, Краси Николов и Вилян, който ще информират. Но все пак да кажем, през месец август, освен маратона Галата Варна, какво да очакваме като така по-интересни събития? Ами, почти всеки уикенд имаме плажни мероприятия, плажни състезания. Направихме фестивал на плажните спортове Варненско лято, който е всеки уикенд. Имаме плажен футбол, плажен тенис предстои. С националите по плажен футбол има финалния, който е за Суперкупата, също ще бъде във Варна. Август месец имаме плувни мероприятия. Има на басейн Приморски. Мина и това, което беше в памет на Станчо Велков, което надяваме се да стане традиция, след като 10 години се прави. И естествено, това е негова инициатива, която новите управители приеха и подкрепиха и продължаваме да го правим. Наблягаме на плажните, на плувните и на ветроходните спортове. Има регати с господин Марангозов, председателя на Българска федерация по ветроходство, с ях клуб капитан Георги Георгиев. Правим детско ветроходство и това, което също виждам много, което има определено нужда на водна база, която си говорим. Наистина имаме нужда от водна база. Предния път. Да, защото община Варна вече прави 14 регати. Домакин сме през 3-4 години на международната регата Толшипс, която е една от много очаквана събитие. До година живот и здраве. Да, до година живот и здраве. Сега има конференция този уикенд. Надяваме се да може да привлечем международни кораби в повече да дойдат. Просто календара наистина е добър на община Варна. Мероприятие има. Подкрепение естествено и от спортните клубове съвместно. Идеята е масов спорт и най-вече деца. И така, случайно или не, при предното ви гостуване отново съвпадна с награждането на спортист на месеца. Днес от церемония в 12 часа. Да, днес 12 часа. Мисля, че може да разкрием това, че все пак Станимира Петрова е човек, който направи много за бокса женския. Направи и очакваме естествено вече нейно. Пожелаваме успех на Олимпиадата. Дано да зарадва Варна с олимпийски медал. Това, което не е правено отдавна. Говоря за златен. Златен оттенък. Станимира Петрова, фаворит да стане спортист на месеца. Уважаеми зрители, господин Димитров, благодаря ви за това гостуване. Желая ви успешна и спорна и спортна седмица. Благодаря и на вас да ви се връщам.